Какво ста? Днес ще играем Happy Wheels. Бай, гошевци. Започваме. Какво да играем? Play count или рейтинг? Play count. Не, рейтинг, по-добре. Тя с рейтинга са по... Аре де! Ко правиш? Така, рейтингчето. Какво да играем? Суртро. Един. Нема си свара ръце. Той дядка ще ма би. Седя очичка. Помощ! Ръцете ми! Дебелия чичка ми откъсна ръцете. На ти бе. Малко се заклеи на детето на братвата. Дете. Дебел чичка. Боса! Убих боса! Кил на боса и без да го рейти. 5. Опа, Gangnam Style. Gangnam Style. И сега ще играем с тази дядка. Ма какво ще играем? Играем състезание. Damn it! Damn it! Стига, бе! Ще го играя до последно. Не ми омръзнеш ли го? Искам да го омръза, Бога! Damn it! Damn it! Няма повече да го играя. Вече ми омръзна. Какво е това? Сериозно ли? И сега какво правим? Тъпо. Сега на 99% impossible ще направя това. Вижте! Погото ми е на победата. Аз съм най-добри. Пето ми! Не! Играем Single Jump. Segway Jump. Segway Jump. Мали! Това не може да скача толкова! Това не може да скача толкова! За Бога! Да скоча! Толкова! Много! Добре, скачам се. За Бога, защо играете тъпи левели? Ако гледате, ако създателя на този левел го гледа, да знаеш, човек. Кой е като мен? Направо го направих на нищо. Рейнбоу. Да видим какъв е този рейнбоу, хора. Рейнбоу. Не! Не! Това е гадно. Ма има много малка засилка. Трябва да има по-малка. Засилка. Туп и умрях. От всеки път. Не. Да, трябва ни по-силна засилка. Иначе никак няма да се. Бокстрап. Това е тази бокстрап. Махни тъпото стъкло. За Бога. Уредието ще зареди. За Бога. Махни стъклото. Мъртви сме. Казах си, мъртви сме. Българ. Българ ще има. Браво, Българ. Давай. Не, Българ. Ти си тъпа. Съжалявам, че използвам имената от защото те са яки. Стефки, Ваня, тези неща. Аспарух. И те много просто ме кефат и затова ги използвам. Съжалявам, ако ме гледате. Наистина. Нямам кърс. Не! Отпунрън! Найс! Оу! Не! Yes, break! Fuck
обичам. Сега ги обичам от тези човек. Защото онзи ден щупих една стара. Ама наистина, не в игра. Съжалявам на стареца, който щупи, защото от третия етаж. Не знам как ритнах до третия етаж. Не щупих стъклото на стареца от третия етаж. Защо се оплаквах на стареца и сега умрях заради този тъп старец? Лайм лап. Да видим какво е това. Да видим. Ей, ще да взема бомба! Повече ясно, не знам какво се случва натам, защото стигна там и бейсбол. Давай, и топката. Бам! О, не съм ли бро? А сега ще хвърля. Исках да хвърля батата по ония. Не! Факи! Какво за бука? Хвърли батата и тя не го удари. Хайде! Хвърляй ми топката, не! Да, ти я хвърли, когато беше тук батата. Давай, хвърляй. Хвърли де. Хвърли де. Да, сигурно! На ти! О-хо-хо! Добре, свърт рол. Малко свърт рол. Нуп! Г. Не! Понякога мрази свърт рол. Бада и Г да си умряха. Сам Нуба умира. Ти си Нуба, не съм аз Нуба. Чък Норис! Искам Чък Норис! Аз съм Чък Норис! Аз съм Чък Норис! Не ми пука! Не, нищо. Нинджа съм аз. Аз съм нинджа. Папа е Чък Норис, е пек гей. Всички тя, които обичат Чък Норис. И ако самия Чък Норис гледа видеото. Ама той не разбира български, това е хубаво. Той не разбира български. За Бога! Защо? Не, шегувам се. Не е гей, аз се шегувам с вас. Глич! Мразя гличове. Не са гадни. Това гаден глич. Ето и това си е глич. Дай. О, не! О, не! Това моята глава ли? Не. Мислих си, че това е моята глава, защото се гледа. Старче. О, не, имате звук.
е само колко? 10 минути. Още 5 минутки, ще спра клипа. Не знам какво е това. Нещо за директор. Изберете мен за директор, ще ви прибия. Сигуей гай. Това е много глупаво. Ескелета харпунс. Давай, че то спеш. Давай, Аспарух. Аспарух. Да, давай, Аспарух. Си пи. Глупав харпун. Не съм ли про. Rope Swing Master. Но това съм много добър по принцип на Rope Swing, но този път не знам дали ще е труден. Но той до сега е лесен, не е труден. Мразя те, мразя ги. Rope Swing Master. То си пише, че трябва да си мастър на Rope Swing. Аз съм окей. На Rope Swing не съм мастър. Не. Ако това върви по-бавно, мога да го направя. Направих го, yes, baby. Baby. Защо не светят днес лайната ми? Съжалявам за нецензурираната дума лайна. Добре, хора. Флопи Бърд демо. Един Флопи Бърд. Флопи! Боже, той е Флопи Бърд, а не каф мале велю. Мразате! И така, хора. Той ми е откраднал PlayStation 4-ката. Или ми го е взел от магазина точно преди аз да го купя, не знам. Или ми го е измъкнал под носа, или го е откраднал. Ще ми ядеш снакса, как смеш! Ти си приятелката на Джастин Бибър! Мраза те. Добре, двама мъртви. Искам си PlayStation 4 обратно! JB Gold! Няма да стане. Той обича само мъже. Защото Джастин Бибър е гей. Зацепих много яко. Не! Moving Ball Throw. Добре, това ще бъде последната. Защото 0 точки. Защо? 0 точки. 0 точки. Мразате игра. Трябва да взема 1000. 0 точки. 0 точки. 0 точки. Имам много точки, бе! Защо? 150. 400. Сега взема една 500. Съм осмачкал. Главата. Точно на 600 съм. Сега взимаме едно 1000. Не! Добре, хора, това беше от мен за този клип. Довиждане!